Имаше вече през втората част един негов точен удар във вратата на Петридес. Пажин, Петридес, между тях стената. Пажин, удар и разстрел. 2-0 за Левски. 30 минута на второто полувреме. Левски побежда срещу АПОЕЛ с 2-0 и на практика решава спора в своя полза. 75-та минута на матча. Предраг Пажин. 2-0. Левски срещу АПОЕЛ. 2 гола преднина за домакините, за да успеят да направят нещо. Гостите, които в момента се държат за главата, трябва да върнат 2 попадения. От това, което ни показаха до този момент, със сигурност трябва да кажем, че не могат да го направят. Пажин, просто разстрел за Петридес. Повторението от задната камера. Виждате, топката минава между Петридес и Йоано. Йоано се дръпна